Бившият министър-председател академик Николай Денков даде разяснение защо все още страната ни не е получила второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост. Започна да се поставя въпроса защо все още не сме получили второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост. Сигурен съм, че това ще бъде тема и през месеците на предизборната кампания. Фактите са много ясни. ГЕРБ и ДПС саботират правосъдната реформа. И жертва на този саботаж пада и второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост. Още в края на миналата година всички действия, които зависят от Министерския съвет, са направени и законопроектите са внесени в Народното събрание. В момента, за да бъде извършено второто плащане, трябва Народното събрание да приеме 4 акта. Първият от тях е влизане в сила на Закона за личния фалит. Приет е на първо четене в Народното събрание на 15 юни 2023 година. И от тогава до сега виси тук в Народното събрание. Вторият е приемане на правилата за работа на Националната комисия за противодействие на корупцията. Тези правила за първи път бяха изпратени на Европейската комисия през месец октомври и от тогава до сега върви кореспонденция, в която по същество ГЕРБ и ДПС не приемат част от изискванията, които осигуряват правилна работа на комисията. Затова на 6 март ние внесохме вариант в Народното събрание на тези правила и от тогава до сега той не е внесен за разглеждане. Значи първият закон за личния фалит е блокиран в момента в Комисията по правни въпроси с председател Анна Александрова. Вторите правила, за които стана дума, са блокирани в Комисията по превенция и противодействие на корупцията, председател Рая Назарян, също от ГЕРБ. Третият закон, който не е приет, е Закона за защита на сигналоподателите. Проектът, предложен от Министерския съвет още миналата година, беше променен от ГЕРБ по начин, който не е приемлив за Европейската комисия, защото изисква да не се разглеждат сигнали, подадени за действие преди 2021 година. Сетете се сами защо е това. Този законопроект е блокиран също в Комисията по правни въпроси с председател Анна Александрова от ГЕРБ. И четвъртия акт, който не е приет окончателно, това е пътната карта за климатична неутралност. Виждам, че е включен в програмата за тази седмица. Преди малко я приехме програмата. Надявам се поне той да бъде приет, но той, разбира се, е в сектор енергетика, не е в сектор правосъдие. Бившият правосъден министър Атанас Славов обясни защо според него ГЕРБ и ДПС са пратили страната ни на избори. Уважаеми колеги, 3 конкретни причини, заради които ГЕРБ и ДПС ни закараха на избори. Първо, за да запазят своите удобни мнозинства във Висшия съдебен съвет и Висшия прокурорски съвет, тъй като изготвения нов закон за съдебната власт предвиждаше ясна категорична деполитизация на парламентарното участие в двата органа. На второ място, за да могат да използват предизборно антикорупционната комисия, която, както каза премиер Денков, от септември месец е с увеличени правомощия, с разследващи функции, но с старо ръководство. Трета причина – да получат амнистия за потенциални сигнали и разследвания от преди 2021 година. Законопроект, който бяхме изготвили и бяхме готови да приемем на Министерски съвет, беше блокиран. Миналата година бяха приети текстове, които всъщност дават амнистия за периода преди 2021 година. Ето 3 конкретни, много силно мотивиращи причини, за да отидем на избори.